по отношение на трансатлантическите отношения. Те са по-важни от всякога. Не само защото това създава усещане за общност и усещане на това, че ние в крайна сметка сме общност, която е стъпила на един и същи ценностен избор, но и също така очертаването на геополитическите реалности се случва през заздравяване на трансатлантическата връзка. Има много силно желание тя да бъде скъсана. И ние трябва да правим всичко възможно, или поне подкопавана, трябва да правим всичко възможно, за да я заздравим, и в това отношение трансатлантическото търговско споразумение може да изиграе огромна роля. Разбира се, трябва да го направим така, че то да е от полза за всички и да убедим гражданите си, че то е полезно. Защото има много митология, много лъжи покрай самото споразумение. Трябва да ги преодолеем и през информация да убедим гражданите си, че то е полезно и ще донесе само полза за бизнеса и от двете страни на океана. Живеем първо в, знаете, много динамични времена. Последните 20 години се е случило много. Голяма част от региона вече се е интегрирал и се е превърнал в... Всички сме се превърнали в съюзници и партньори в рамките на НАТО и Европейския съюз. Но трябва да си даваме сметка, че в последната малко повече от година се случиха много неща. Ние си бяхме наумили, под ние имам предвид общност като Европейския съюз и НАТО, си бяхме наумили, че историята е свършила и че постепенно демокрацията и ценностите, на които тя стъпва, ще завладяват все повече и повече пространство, ако, разбира се, това е правилният термин в случая, но историята се завърна, а ние някак си много бавно реагираме на всичко това.